Скъпи приятели на AutoBild, зад мен е паркирано новото голямо SUV на Opel, второто поколение на модела Grandland, което получава нова платформа, за което ще се предлагат електрифицирани задвижвания, мек хибрид, плъгин хибрид, както и версии с цяло на ток. А какво друго се е случило, а мога да ви уверя, че съвсем не е малко, това ще разгледаме днес заедно. Още при пръв поглед прави впечатление, че присъствието на Grandland е чувствително по-атлетично. Колата се е получила доста мащабна, конкретните параметри ще ви споделя след малко, но нека започнем първо от предницата. Естествено и тук ни посреща Opel Wiser, доразвит и триизмерен, както и за първи път за целта камерата ще трябва да се доближи още малко. Самата емблема, логото на Opel е също така осветено. Триизмерно това се вижда, когато се доближиш достатъчно, действително много красиво е оформено. Тук имаме новите пиксел светлини с 50 000 пиксела. Добре се вижда как е осветен и самият Wiser. Логото е с ефектна подсветка. Забелязвате го вероятно и вие, че колата е доста голяма. И ако сега погледнем в профил, 4 метра и 65 см е дължината, което са приблизително 17 см повече, отколкото бяха до сега. Широчината сега е 1 метр и 89, това също са 6 см допълнително. Автомобилът е с доста солидно физическо присъствие. Поставен е върху платформата Stella M на Stellantis, върху която се изгражда, например, също така Peugeot 3008. Ще рече, че това е скейтборд платформа. Както вече споменах, тук имаме различни възможности за монтиране на електрифицирани задвижвания, но също така меки хибриди, така че не само версии с цяло на ток, а батериите при електрическата версия, това е версията, която виждате в кадър, са вградени в подподовото пространство. Конкретни данни към момента Opel все още не ни предоставя, казват само, че до 98 кВт часа са възможни по отношение на батерията, което означава 700 км. Според тях очаква се да има и по-малка версия, за нея Opel също все още мълчи, но пък бихме могли да спекулираме, че в това отношение вероятно ще се ориентират по Peugeot E3008, а при него батерията е все още 73 кВт часа, което е достатъчно за 500-525 км приблизително, така че предполагам някъде в този диапазон ще се случат нещата и тук. Също така мога да предположа, че ще има и два варианта по отношение на мощността, съответно с един и с два електромотора. В това отношение човек също би могъл да направи справка при Peugeot 213, респективно 320 конски сили, но всичко това все още не е потвърдено. Ние просто изпреварваме събитията с няколко седмици. Така че сега в момента, в който записваме това видео, е няколко седмици преди момента, в който ще може да го гледате. Но нека сега да продължим. Нещо, което прави впечатление, макар може би едва когато го чуете, е вече няма хром от външната страна автомобила. От Opel наричат всичко това Green Ovation, т.е. съвсем съзнателен стремеж да се избягва употребата на хром в името на устойчивостта и екологията. За сметка на това сега има много бройни черни акценти, ето тук например декоративните лайсни на калника, капачките на външните огледала. Тук в този случай имаме двуцветна лакировка, а цветът на този модел е меден проводник. Той е нов и създаден специално за презентацията на Grandland. Със сигурност прави впечатление, но дали ще бъде по вкуса на всеки, това няма да коментирам. Също ефектна е тази скрита линия в долната част на стъклата. Виждате го вероятно сега също от тази перспектива, как стъклата ефектно потъват и се скрива до някъде зад тази линия. И като продължим сега към задницата, вероятно също забелязвате, днес снимаме всичко последователно, без прекъсвания и пресечки отзад, отново имаме светлинна линия и любопитно е, че тук липсва логото на Opel, а вместо емблемата е изписано просто името на марката. Буквите отново с илюминация стои доста добре и ефектно според мен. И сега просто ще си позволя да импровизирам, ако може да обърнем за кратко камерата в тази посока, за да може да видим така нареченият Opel Experimental. А при тази студия това бе показано за първи път. Окей, тук не е съвсем същото, но виждате надписа Opel, буквите, подсветката и червената светлинна лента. Исках непременно да ви го покажа, защото ясно се вижда влиянието на тази футуристична студия върху новия Grandland. Също така интересно отзад изписването на Grandland, ефектно щанцовано и потънало просто в метала. Мога да го тествам сега за вас, като премина с пръст върху надписа, се усеща в длъбнатината, така че буквите вече не са така класически просто поставени, залепени отгоре, а сега релефно пресовани в самия метал.
И за да не тормоза повече нашия оператор, преди да отворя багажника, да направим кратка пауза, защото за камерата това винаги на първо време си е просто една черна дупка. И така, приятели, виждате го и вие, това си е наистина една голяма черна дупка, но тук акцентът пада върху определението голяма, защото багажникът наистина е голям, 550 литра могат да се поберат тук при нормални условия. Можем също така да прегънем седалките в съотношение 40-20-40, при това серийно, след което могат да се увеличат до 1641 литра тук при новия Grandland. 35 литра повече, нормално състояние, а тук имаме също и двойно дъно на багажника, така че човек би могъл да побере нещо и отдолу, но мога също просто да снижа нивото на пода на багажника, така че да се получи по-високо пространство без междинна преграда. Така могат да се поберат и по-едри предмети или уреди. Сега обаче затварям капака, за да се преместим заедно в купето. Аз ще се кача от тук, а вие минете с оператора от другата страна, за да се срещнем в купето. В интериора на новия Opel Grandland са се променили доста неща, дори много строго погледнато почти всичко. Тук имаме така нареченият редуциран кокпит. От Opel го наричат Detox. Идеята е малко да се улесни управлението, така че да не се претоварват нито пасажирите, нито шофьора. Всичко започва тук отпред с един относително малък дигитален кокпит. За мен като водач изглежда доста сполучливо, както е потънал в арматурното табло. След това в центъра имаме този наистина много голям и най-вече широк екран с диагонал от 16 инча, който обаче не е сериен, вече питах за вас и ми отговориха, че серийно ще се монтира 10 инчов. Както вече ви казах, докато реално гледате това видео от днешната дата, ще са изминали няколко седмици, така че в момента все още не е окончателно решение какво точно ще се включва в серийното оборудване. Със сигурност обаче този голям екран ще се получава само срещу доплащане. Също така много ми се иска да ви демонстрирам как реагира този тъч екран, но ние тук действително седим в прототип и сега колегите са пуснали едно постоянно повтарящо се видео. Самата визуализация също е доста редуцирана, но ви дори като допирам пръст върху екрана не се получава нищо, така че ще трябва да оставим презентацията на мултимедията за по-късен етап по време на първият ни тест. Харесва ми, че за контрол и управление на климатизацията все още разполагаме с бутони и копчета. С други думи, от Opel са се постарали не всичко да минава единствено през интерактивния екран, а пък тук долу това го намирам за много яко, разполагаме с така наречения Pixel Box. Мога да отворя това своеобразно чекмедже и сега не се чудете, това опаковано нещо е моят смартфон, тъй като тук всичко е строго секретно, домакините са го опаковали в този найлонов плик и като си го поставя телефона в контейнера и отново затворя клапата, разполагам с индуктивно зареждане, докато тази страна, вероятно го виждате и вие, това си е едно почти прозрачно стъкло, през което продължавам да виждам моя смартфон, този зелен светодиод ми потвърждава, че телефонът наистина се зарежда. Така че това е едно изключително шармантно решение да си скриеш малко телефона, но в същото време да продължиш да го държиш при нужда под око. А ако желая, естествено мога да оставя този контейнер също така и отворен. Харесва ми, че хората от Opel са се постарали максимално да се въздържат от употребата на пластмасови части в интериора и са се опитали да вкарват за сметка на това в купето повече елементи от плат. Така, например, тук долу върху арматурното табло покритието е текстилно, също върху тази кутия за пиксели, този Pixel Box също е тапициран с плат, също така има текстилно покритие върху колите на вратите и това сега просто ще трябва да ми го повярвате, защото съм седнал за вас в автомобила. Усещането при допир действително е много приятно, определено много по-стойностно се усеща в сравнение с пластмасата. Сега това сравнение може би е просто клишено, покритието създава уют, карате да се чувстваш сякаш си у дома си в хола. Това определено много ми допада. Тук средната конзола също така са си спестили това супер глансирано черно, така че да не остават отпечатъци от пръсти, да не се рискува излишно издраскване. Окей, все пак това си е матирана пластмаса, защото няма как да се мине съвсем без нея. Седалките при Opel, това продължава да бъде много важна тема. Спомняте си го със сигурност, сертифицираните AGR кресла, с тях Opel особено много се гордее. Те тук отново са на борда с тази подложка за бедрата с възможност за издърпване и удължаване. Опционално тези седалки могат да се оборудват с масаж, с вентилация. Серни тук са така наречените Intelli седалки, които разполагат с една по-специална допълнителна
специална подложка, така че да се разтовари опашната кост. Така казват от Opel и вероятно наистина ще бъде предимство при по-продължителни пътувания. Това днес, за съжаление, нямаме възможност да го тестваме динамично, освен това тук са поставени креса с още по-високо ниво на оборудване. По отношение на пространственото усещане, мисля, че добре го виждате също от екрана. За всички, които сега за първи път гледат мен във видео, аз съм с ръст от 183 см, седалката и волана съм настроен за моя ръст и аз действително разполагам с страшно много място. Кормилото също е ново, отново относително лекотено от към функции. Все още имаме бутони, макар че това са този специфичен вид бутони, където имаш една обща права и гладка повърхност и в зависимост от коя част упражняваш натиск, задейства съответната функция. Аз също не съм им особен почитател. Също така ми прави впечатление, че воланът е относително тънък, овалът е доста изтънен, кормилото като цяло създава впечатление да е доста филигранно. Имаме също така опционален head-up дисплей и ми се струва, че това са най-важните неща, които в момента мога да ви покажа отпред, така че предлагам да мина един ред по-назад, за да проверим заедно какво се случва там. Настаних се на задната пейка в новия Opel Grandland и мога да ви уверя, че наличното пространство е по мярка, както беше и отпред. Както вече споменах, дължината на колата е 4,65, това са 17 см повече, като от Opel за краката ни обещават на втория 2 см допълнително. Виждате го и вие, тази седалка е настроена за моя ръст, имам достатъчно въздух около коленете. Налично е също така достатъчно място да подпъхна краката си под предната седалка. Това, както добре знаем, не винаги е така и когато след това трябва някакси да наместваш постоянно ходилата странично, това не е особено приятно, но тук мисля и вие добре го виждате, мястото е удобно. Освен това, легалката пред мен е до известна степен влъбната, така че ако сега изнеса коленете си допълнително напред, продължавам да имам достатъчно място. Освен това, за целта, сега ще извадя още веднъж моя запечатан телефон, за да видим сега тези джобчета, два броя на всяка облегалка. По-долу има още по-големи отвори, за да поберете списания или книги. Всичко е точно, според мен, всичко си е на място и излъчва ют. Много повече за момента се опасявам, не мога да ви разкажа от втория ред, така че предлагам да се видим още веднъж отпред, за да направя една предпазлива прогноза по отношение на цените. Защото официално от Opel не казват още нищо по темата, но все пак в крайна сметка трябва да се ориентираме по нещо. За вас още веднъж ще обобщя най-важното за новото второ поколение на Opel Grandland. Имаме нова платформа, която се казва Stella M, колата е роднина на Peugeot 3008. Какво знаем за моторизациите към момента? Мекият хибрид ще бъде 1,2 литровия трицилиндров турбо с 135 конски сили, съответно с електрическа подкрепа от около 21 кВт, които идват допълнително като бонус. Имаме нова електрифицирана 6-степена автоматична предавателна кутия с двоен съединител, а базовата цена поне като приблизител на прогноза, така като гледам в стъклената топка, бих могъл също вече да ви споделя. Очаквам някъде около 38 000 евро за старта на Opel Grandland като Mild или Mac Hybrid. Ако надникнем при Peugeot, в Германия той стартира малко по-високо финансово, 39 000 и малко. Моето очакване е, че този Opel Grandland ще бъде една идея по-изгоден. По отношение на плъгин хибрида, към момента има все още само оскъдна информация. От Opel обещават 85 км електрически пробег според WLTP, а освен това имаме вече споменатите версии с цяло на ток. За тях вече ви разказах някои неща. Това, което от Opel обявяват официално, е 98 кВт-часовата батерия с очакван пробег от над 700 км. Ако предположим или допусим, че ще има също по-малка или по-слаба версия, например с 73 кВт-часова батерия и около 525 км пробег, то бихме имали една малко по-широка палитра. По отношение на базовата цена, тук доста им досадих на колегите. Официално, разбира се, и тук цари мълчание, така че отново говорим за прогноза. Очаквам някъде около 45 000 евро, като при това положение Opel Grandland отново би бил една идея по-изгоден в сравнение с Peugeot E3008. Стартът на продажбите, това естествено също е важно, ще бъде след края на лятната ваканция, поне така казват от Opel, тъй че това съвсем не е толкова далеч. С което приключва нашето днешно бързо препускане към новия Opel Grandland. Благодаря ви отново най-сърдечно за вниманието. Естествено съм любопитен да науча как на вас ви харесва колата, дали ви допада нашето видео. Дарете ни с лайк и се абонирайте за нашия канал, така ще се видим много скоро отново. Бъдете здрави! Чао, чао!